Ей, изглежда, че имаме герои в тази мисия. Добро хващане, супер камион. Това е сигнал да се върнеш в базата. Внимавай, Уолтер! Бабс помагаше на Бен да съберат сеното, когато децата започнаха да играят на прескочи кобила, което направи земята кална. И сега Бабс не може да си свърши работата, а не иска да разочарова Бен. О, не! Спука и се гумата и не може да работи. Да, този път трябва да бъде поправен първи. Деца, достатъчно. Вижте колко мръсни станахте. Не може да прекъсвате някой, когато работи. Вижте колко е тъжна Бабс. Децата са си деца. Валя? За какво ще го използваш, супер камион? О, разбирам. Ще подравниш земята, така че Бабс да може да кара оттам. Добра идея, деца. Можете да му помогнете. Добра работа, супер камион. Сега отново имаме достъп до хамбара. Еха, супер камион е толкова силен. Добра работа, приятели. Но Бабс не може да продължи да работи без гума. Много мило, че искате да се извините на Бабс. СТ-3000? Лазер? Супер! Поправена си! Добра работа! Да, и аз не очаквах сламен динозавър. Какъв прекрасен ден! Здравей, Кайл!
Уф, извинявай, Карл. Изглежда, че някой е в беда. По-добре да провериш какво не е наред. Изглежда, че мълчуганите празнуват рожден ден. О, не! Украсата се запали! Децата са в капан! Точно така, трябва да ги спасим! Ей, деца! Супер камиона е тук, за да ви спаси! Именно! Трябва да го поправиш веднага! Чудесна идея! Пожарна ще може да спаси мълчуганите. Малчо Спайдермен се притичва на помощ. Да, децата са в безопасност. Сега трябва да спасим теб, Малчо Спайдермен. О, не! Докато не внимаваше и пожара се разпростря. Супер камион, побързай! ST-3000, разбира се! Така е по-мощен! Супер камион, мисля, че вече можеш да спреш. Точно така, супер камион. Мисля, че това място е по-добре за парти на супергерой. Ей, деца, кой е любимият ви супергерой? Супер камион? Колко мило!
Еха, страхотен трик, Малчо Роки. Помагаш на Малчо Роки да се учи да лети. Изглежда, че има спешен случай. По-добре е да провериш. Изглежда, че мълчуганите Том и Боби се зариват. О, не, какво е това? Акули! Карл, трябва да спасиш Боби! Акулите подгониха Боби натам. Не мисля, че това ще проработи. Точно! Ще трябва да влезеш във водата. Да, хвали ги, супер камион! Не мисля, че акулите ще те послушат. Футболна топка? Не разбирам. Да! Оцели го! О-о! Това ще ги научи. Боби, вече можеш да спреш. О, не! Моста се спуска! Ще нарани Боби! Том, бързо, иди до моста и предупреди Боби! Внимателно, супер камион! Имаш само един опит. Боби, наистина трябва да гледаш къде ходиш. Не се тревожи, това е играчка. Здравейте, момчета! Какви хубави цветни джанти имате!
Забавлявате се, като се преструвате на супермодели ли? О, изглежда, че някой се нуждае от помощта ти, Карл. По-добре се прибери вкъщи. О, не! Станало е пътно происшествие! Лампа е блокирала кръстовището. Ето я Амбър. Изглежда притеснена. Какво е станало с тази кола? Не изглежда добре. Прегрял е? И тази тук. Нуждаят се от помощта ти, Карл. Побързай! Гледай какъв трафик само! Моля, отдръпнете се! Имаме спешен случай! Опитай се да минеш отстрани суперкамиона! Пробвай от другата страна! Внимавай! Фью! За малко! Трябва да има друг начин, суперкамион! Еха! Супер влак! Не се тревожи, Матилда! Супер влакът ще премести тази лампа отсюда. Опитай пак супер камион! Изглежда, че е заклещена на релсата. Побързай, супер влак! Успя! Какво има супер влак? Всички започнаха да прегряват. Амбър се нужда от помощ да ги охлади. Можеш ли да използваш ST-3000 супер влак? Страхотна идея, супер влак! Огромна пръскалка, за да охлади всички. Работи! Успя, супер влак! Благодарим ти за помощта. Матилда ще се погрижи за останалото. Тези са перфектни за благодарност, че ни помогна днес супер камион. Насладете им се! Ех!
Аха! Тренирате надбягване в пясъка? Може би няма нужда да тренирате. О, изглежда нещо се е случило. Да видим какво е станало. Изглежда, че едно от хлапетата е влезнало в балон. Но не знае как да го управлява. О, не! Отлита! Трябва да го спасиш. Малчо, можеш ли да скочиш? Супер камионът ще те хване. Супер! Точно! Ако угасим огъня, ще можем да спрем балона. Прав си! Време е за трансформация. Сега можеш да достигнеш балона. Супер камион! Сега! Да! Добре ли си, Малчуган? Прекалено опасно е да се катериш по тези скали. Как ще спасиш Малчугана? Точно, с парашута. Можеш да слезеш оттам с него. Давай, Малчуган. Внимавай с тези скали. Готов ли си? Страхотно! Хей! О, използваш супер камиона! Това изглежда като нова атракция. Здравейте, момчета! Чудесен ден за надпреварване. Франк повежда. О, чакай! Карл се е амбицирал да победи приятеля си. Изпреварва го. И Карл побеждава! Това е Били на строителната площадка. Мале, тези тръби за малко да го ударят. Какво се случва? Това е Дани. Кара с Пейки и катастрофира с Пейки.
Дани е прекалено близо до ръба, може да падне. По-добре да идеш там веднага, Карл. Наистина се нуждаят от помощта ти. Здравей, Били, не се тревожи. Суперкамионът е тук, за да ти помогне. Какво се случва с Дани? Работили сте през нощта и е заспал. Една не знае какво се случва, но тя е достатъчно далеч и не е в опасност. Побързай, суперкамион. Някой може да пострада. Тези тръби се местят. Виж, суперкамион! Тази тръба се е насочила право към теб. По-добре се трансформирай преди да те е избутала. Суперкамион на пружини. Прекрасно! Фью! За малко. Още спи. Сега на къде се е запътил? Чудесна идея, суперпружинест камион. Можеш да подскачаш между етажите, за да го хванеш. Ето го отново. Това е невероятно. Ето я и една. Работи точно отдолу. О, не! Още тръби! Внимателно, суперпружинест камион. Всяко движение кара тръбите да се местят. Точно така. Да го събудим. Успя! Будене! Тръбите! О, не! Магнита? Какъв е плана суперкамион на пружини? Разбира се. Магнита ще привлече тръбите. Това е невероятно. Ура! Успя! Горкичката Една. Няма си на представа какво се случва. Суперкамионът на пружините спаси Една. Благодарим ти за помощта, суперкамион. Добра идея. Кери, още малко кафе за Дани. Искаме да е буден, поне докато е време за лягане. Еха, каква красива пролет! Готови сте за пикник? Вятъра се засилва. О, не! Хвърчилото на Една се заклещи. Еха, какви красиви цветя! Хвърчилото на Една се заклещи и се нуждае от помощта ти. Хвърчилото лети бързо и влачи Една след себе си. Суперкамион, направи нещо! Суперкамион, време е да се трансформираш. Супер нинджа се притичва на помощ. Дани, отдръпни се!
По-бързо, супер камион! Опитай отново! Добра работа, супер камион! Фью, за малко! Най-накрая си в безопасност, Една. Внимавай, Малчо Роки! О, не! Малчо Роки щеше да се удари в дървото! Използвай ST-3000. Аха! Въздушна възглавница, за да спасим Малчо Роки. Сега супер камион! Добро хвърляне, супер камион! За малко! Пролете! Цветята ще пораснат отново. За сега никакви хвърчила. Иха! Денят на майката е! Правите торти за майките си ли? Елса ще ви помогне да изпечете тортата. Давай, Бери! Сега натисни копчето. О, не! Миксърът спря да работи. Раздаваш цветя по случай деня на майката ли? Бери се нужда от помощта ти в кафенето. Концентрирай се, супер камион! Миксъра не работи, супер камион! Сега, Бери, как ще приготви торта за майка си? Трябва да се трансформираш, супер камион! Еха! Камион с щипки ще служи за миксер. Тестото е преместено във фурната. Тортата се пече. Не, Бери, тортата не е готова. Не пипай, това горещо е. О, не, тортата. Фью, за малко. Но тортата се деформира. Успокой се, Бери. Бери трябва да е щастлив, за да празнува деня на майката. Супер камион, използвай ST-3000. Лъча на щастието ще развесели Бери. Да, работи!
Супер камионът има вълшебна съставка за тортата. Тортата най-накрая е готова. Вкусотия! Добра работа, Бери! Каква е тайната съставка? Любов! Честит ден на майката! Джери, показваш на Матилда как да си подобри скоростта при спешен случай ли? Джери иска да го преследваш, Матилда. Еха, Джери, движи се прекалено бързо. Педала на газта на Джери се заклещи и не може да спре. По-добре викни супер камиона. Супер камион! Джери прави кръгчета на стадиона, но педала на газта му се заклещи и не може да спре. Можеш ли да помогнеш? Внимавай, Чили! Всички да се отдръпнат от пистата. Не си достатъчно бърз, супер камион. Все пак Джери е състезателна кола. Толкова бързо се движи, че направо се размазва. Ще се трансформираш ли? Почти го догони супер състезателна кола. Какво има? Джери кара назад. Насочил се е към тази рампа. Направи нещо, супер състезателна кола. О, не! Какви ги вършиш, Чили? Изглежда, че се опитва да хване Джери. Затова ще ти трябва ST-3000. Спасителна мрежа! Страхотна идея! Успя, супер състезателю! Ти спаси положението! Днешният урок беше: отдръпнете се на страна при спешен случай, за да може аварийните коли да си свършат работата. Нали така, Чили? Един ден ще се притичваш на помощ на горящи пожари, но пак ще трябва да спазваш правилата. Добра работа, Чили! Здравей, Уолтер! Очакваш специален гост ли? Значи ти си специалният гост.
Какво има? Крокомил, какво правиш тук? О, не! Нямате гравитация! Супер камион, внимавай! Ще го хванеш! О, не! Колите ти блокират пътя! Добра маневра! Еха! Боби е огромен! Как ще го заобиколиш? Отмина! Няма къде да избягаш. Боби ще се приземи върху къщите. Да върнем Боби във водата. Какво стана с колите на партито? Май забрави да свалиш нещо. Здравей, Бен! Носиш слама към летището ли? Здрасти, малчо Роки! О, не! Побързай, Франк! Бен се запали! Внимавай, Били! О, не! Всичките ти гуми се спукаха! Еха! Колко много ръце! Гадаличка не! Франк се нуждае от помощта ти. Стана пожар на летището, но Франк не може да иде там, защото спука гумите. Помогни ми, Били! Това е прекалено бавно, супер камион. Трябва да се вземеш с пожарникарските му задължения.
О, не! Трябва да се трансформираш бързо! Аха! Супер пожарна! Франк ще се гордее с нас! Добра работа! О, не! Бе незаклещен! Помогни му, супер камион! Бен, не мърдай! Следвай пламъците! Те ще те заведат при Бен. Внимавай, Джери! Бен е спасен, но ремаркето му още гори и се движи. Джери, трябва да излезеш от пистата! О, не! Не лупинга! Използвай ST-3000! О, не! Заклещене! Успяхме! А ти, приятелю, имаш нужда от измиване. Чисто нови гуми. Добра работа, Франк. Франк иска да ти благодари, супер камион. Честит рожден ден, супер камион! Изглежда, че Том има подарък за теб. Намаление за сервиза на Том. Какъв прекрасен подарък! Какво става? О, не! Няма електричество! Но как е възможно това? Вятърните мелници работят. Изглежда, че доктор Зик е откраднал вятърните мелници. Мисля, че Том има разрешение на енергийния ни проблем. Перфектно! С тази вятърна турбина ще можеш да възстановиш енергията на града. Трябва да се трансформираш в нещо бързо. Да, влакът е бърз. Със сигурност ще възстановиш електричеството на града. Започвай да се движиш! Работи! Но трябва да увеличиш скоростта. Много добре, супер камион. И изглежда, че количеството на енергия се покачва. Виждаш ли, доктор Зик? Планът ти се провали. Доктор Зик изглежда ядосан. Бъди внимателен, супер камион. Вижте там, енергията почти се възвърна. Страхотен си, супер камион! О, не! Супер камион, спри! Спри! Са малко. Погледни ето там. Доктор Зик продължава нещо да твори. И погледни енергийните контейнери. Трябва ти помощ, за да продължиш да произвеждаш енергия. Знам кой може да ти помогне. Момчета, супер камионът се нуждае от помощта ви. Доктор Зик препречва пътя му. Трябва да разчистите релсите, за да може да продължи. Хайде, супер камион! Последен напън! Да вървим!
Хайде, давай! Успя! Добра работа, супер камион! Много ни помогна. Благодарим ви, момчета! Вижте, ето го и доктор Зиг. Опитва се да открадне енергията на града. Супер камион, след него! Не го оставяй да избяга. Нещо трябва да го спре. Добра идея, супер камион. С щипката ще можеш лесно да го спреш. О, не! Измъкна се! За малко. Опитай още веднъж. Най-накрая спряхме доктор Зиг. Невероятен си! Това ще те научи да не крадеш, доктор Зиг. Не го остави да избяга, Матилда. Момчета, мисля, че ще е по-добре да пуснете вятърните турбини. Мисля, че това беше последната. Така, те ще превръщат вятъра в електричество, за да има за града. Време е да се върнем към партито. Честит рожден ден, супер камион! Какво има супер камион? Имаш работа ли, супер камион? Успокой се, Марли! Еха, супер камионът се притичва на помощ. Супер камион, по-добре се трансформирай, за да помогнеш с Хълк Марли. Внимавай! О, не! Нямам добро предчувствие! Добре ли си, супер камион? Мисля, че ще ти трябва помощ. Ще викнеш отмъстителите? Чудесна идея! Добра идея! Тези фойерверки ще викнат отмъстителите. Отмъстителите са на път! Айрън Мен! Спайдърмен! И най-накрая Тор! Отмъстителите заедно с супер камиона ще спрат Хълк Марли. Ето го и него! Отмъстители, обединете се! Внимавай, не му позволявай да те хвърли отново супер камион. Много добре, не го изпускай. Няма да се измъкне оттам. Може да го пуснете вече. Няма къде да иде. Ако почакаме, докато се успокои, ще се върне обратно към нормалното си състояние. Успокой се, Хълк Марли! О, това не изглежда добре. О, не! На свобода е! Хайде, почти го хвана! Почти го хвана Айрън Мен! Съм малко Спайдърмен. Добре ли си, Тор? Супер камион, ще трябва да измислиш нещо, за да спрем Хълк Марли. Разбира се, с замразяващия лъч ще можем да спрем Хълк Марли. За малко. Опитай отново. Браво в десятката. О, не! Внимавай, супер камион! Изглежда много ядосан.
Хайде, супер камион, какво чакаш? Хайде, давай, да вървим! Изглежда, че успя да спреш Хълк Марли. Май малко се престара с замразяващия лъч, не мислиш ли, супер камион?